Казвам се Венцислав Наков и съм от Сандански. Бих искал да изкажа най-сърдечна благодарност към дентална клиника доктор Хазем. Доктор Хазем е изключителен специалист в областта на имплантологията и протезирането. Ръководеният от него екип също се състои от отлични професионалисти. Моите адмирации и благодарности към дамите, които го асистират в неговата ежедневна, трудна и сложна оперативна дейност. Още веднъж ви благодаря Деси, Албена, Лили и останалите, които за съжаление не познавам лично. През първата половина на месец февруари настоящата 2022 година всички ние заедно преминахме през предизвикателствата, които им предложих. Благодарение на използвания индивидуален подход в моето лечение, доктор Хазем допринесе за това да имам пълноценна функция и естетика. Как стигнах до клиниката? Направих своя информиран избор след едномесечно лутане и всички останали имплантоложки и други клиники на територията на Република България. Бих препоръчал дентална клиника Хазем на всеки, който се нуждае от качествено зъболечение с всички сложни решения за постигането на крайния успех. Бъдете здрави, уважаеми приятели от клиниката. Лекувайте хората, помагайте им дълги години. Желая ви успех. Благодаря още веднъж на всички.